Та идеята е, след като си поговорим за текущия проект, за възможността да има координационен център в България и да повлияем на някои институции, които вече сме идентифицирали, какво можем като велоорганизации или като веломрежа, чрез обща позиция, да изразим и да подтикнем големия процес. За да не губя повече време, ще дам думата на Васил Маджи. Направим представянето на проекта и на това, което искаме да ви кажем. Или, ако Кирил, ти ли искаш да започнеш? Тук до мен има много хора, нищо, че изглежда, че съм сама, но има още няколко колеги. Давам микрофона на Кирил Калоянов, за да продължи. Добър ден на всички. Добър ден. Да може да тъкаме и звука от време на време. Трябва да се вижда. Чудесно. Ами да започваме. Казвам се Кирил Калоянов, както разбрахте, не знам с някой от вас се познаваме. Аз работя с Българска асоциация за алтернатива. Звука ви пак изчезна. Ами следващия слайд, как го включвам? Така, за настоящия проект, виждате, той е сравнително малък, води се от Дунавския компетентностен център. Това е една неправителствена организация, локализирана в Сърбия, в Белград, но с членове реално от всички страни по долното течение на река Дунав. И те така приемат Дунавския велосипеден маршрут като един основен продукт, който да развиват. Те бяха инициатори на този проект, събраха общо взето останалите организации, които виждате надолу в списъка, като виждате и българските организации, които са партньори по проекта, като целта е да се обмени опит и да се така прибутат нещата във всяка една от държавите по отношение на веломаршрутите напред. Ето е целта на проекта, тя е много така абстрактно формулирана, но в рамките на различните държави, съответно развитие в областта на велосипедната инфраструктура, планиране на дейности, популяризиране на велотуризма. Чувам ли се? Да. Нещо ми казва. Добре, чуваме се. По-нататък, сред дейностите, активизиране на национални и регионални мрежи, очертаване на препоръки за подобрение в правната рамка, именно целта ни е и правим един преглед на това какви нормативни документи пречат и какви нормативни документи биха помогнали развитието на междуселищен велотранспорт. И съответно набелязваме и различни мерки, които можем да развиваме в следващи проекти, които ще се разработват от организациите ни. Очакваме. Микрофона пак се развали. Като най-важното, може би, от което ще е като резултат от проекта, ако имаме някакъв установен механизъм за взаимодействие с държавните институции. Това е нещото, което ще се опитаме в рамките на тези последни
две срещи, които планираме през март месец с тях, да измъкнем. Като продукти на проекта, това ще е карта на заинтересованите страни, т.е. всички организации, които могат да се включат в координирането на велосипедни маршрути, за оценката на нормативната уредба. Споменах възможностите и дефицитите на различни нормативни актове. Вече има информация за промени в тях. Нали, знаете, работи се върху наредба 2, наредба 1 и указанията за велосипеден транспорт. И съответно пак обсъждането на структурата на сътрудничеството, именно някакво формулирано партньорство между неправителствения сектор и различните министерства и агенции, които имат отношение към велотуризъм. Тук вече минаваме към следваща глава в презентацията. Те определихме, че са общо 3. Аз представих така първата. Сега ще дам думата на Васил за втората част. Здравейте и от мен, Васил Маджерски съм аз от Фондация Екообщност. Мога ли само да ми потвърдите дали ме чувате в момента? Аз те чувам поне. Да, чудесно. Фондация Екообщност е един от партньорите в проекта, като аз ще ви поразкажа малко за евровеломрежата и за някои предизвикателства, които има в България, като съзнавам, че някой от вас... Загубихме те по микрофона. Евровеломрежата е инициирана от Европейската федерация по около СДН. По-натам в презентацията ще видите абревиатурата на английски ECF, като по тяхна инициатива през 90-те години започва разработването и координацията на маршрути, които са подходящи за предназначени за велосипедисти и преминават през целия континент Европа. Към момента има общо 14 по-скоро маршрута, които са установени. Някои от тях са разработени повече, други по-малко. През територията на България преминават два от тези маршрута. Единият е Евровело 6, който започва от Атлантика и продължава до Черно море. През нашата територия той преминава по северната ни граница по Дунав, като характерното за него е, че в тази част след Сърбия той има два маршрута, единият през Румъния, другия през България, като и двата съответно не са добре разработени. Другият евровел маршрут, който минава през територията на България, е пътят на желязната завеса, така наречения маршрут номер 13, който преминава през по западната и по южната граница и на места влиза и излиза от територията на страната и минава по територията на съседните ни държави, през Сърбия, Македония, Гърция и Турция. Има създадено предпроектно проучване за маршрут 13, изследващ неговото трасе на наша територия и маркира съответните възможности и проблеми, които има пред неговото прокарване. Ще кажа няколко думи за самата Европейска федерация на велосипедистите и каква е ролята и по отношение на генерален координатор. ECF е основният координатор на европейско равнище на мрежата, като
Федерацията работи с създадените координационни центрове на национално равнище, които вече би трябвало да координират нещата в всяка държава. Те създават също така стандартите за маршрутите и работят силно по тяхната популяризация и създаване на информация. До момента да се каже един такъв Евровело маршрут какви компоненти има, чието стандарти се определят основно TCF. Пропуснах само да кажа, че Евровело мрежата е част от TNT мрежата. Веломаршрутите допълват транспортните коридори. Те не се стремат да ги следват, разбира се, тъй като няма как да бъдат съвместени с пътища с тежкотоварен трафик. Един маршрут Евровело от една страна включва съответната инфраструктура, която може да следва съществуващи пътища, но също така може и да бъде прокарана по самостоятелни велосипедни трасета, специално изградени за целта. Един веломаршрут, разбира се, трябва да представя съответния набор от услуги, свързани с настаняване, хранене и сервис на велосипедите, необходимата реклама и популяризиране на маршрута и неговото управление. Ами да, може. Сега чуваме ли се пробно? Чувам ви аз. Кажи ни. Сега. Чуваме ли се? Добре, защото тук... И как? Би трябва да е казано, Искаш да си мисли... И как взе контрола на... Влязах. Ами може да съм влязал с веломрежа акаунта и... Влязал с веломрежа акаунта... Не е хубаво. Да, Какво стана? Телефон. Лезно. Ами, не е хубаво, ти за това си взел контрола. Не, отварям контролната зала и цъкам така. Цъкаш и... Ти си веломрежа. Коя веломрежа да Ето тази. Ето. Тук, че трябва да приключим пътна презентацията. Ето това е превключено. Ама не сменяш слайдовете. Добре. Да, тук сменяш слайдовете. Тук ли да? Иначе си ги гледам. И ми така беше влязло преди това. Добре, сега вече мисля, че може да продължим с презентацията. Така споменах за компонентите на един Евровело маршрут. Как става неговото развитие? Първоначално
се извършва проучване на забележителности и съществуваща инфраструктура в районите, като се прави оценка на възможността за това как да бъде прокарано трасето, съставя се план за идентифициране на мерки и партньори и съответно се създава съответната структура за сътрудничество между тях. Подробното планиране включва всичките компоненти на пътя, които трябва предварително да бъдат изяснени и да се търсят пътищата за максималното реализиране както на инфраструктурата, така и на възможните партньорства и осигуряване на услугите. Освен създаването на самия маршрут, трябва да се мисли за него начин на поддръжка и мониторинг на употребата. Тази графика показва начин съществуващите веломаршрути в евровеломрежата до този момент са интегрирани към съществуващата или пък са прокарани самостоятелно по пътища, като вижда се, че най-големи маршрутите преминава по съществуваща пътна мрежа, където има слабо натоварване. Доста по-малък е процента на велосипедните алеи, които са изградени специално за целта, специално за велосипедисти, като също така малък е процента и на пътищата, където преминава двоездачните маршрути с по-висок, по-тежък трафик или пък преминават по неасфалтирани черни пътища също с малко. Важен компонент на маршрутите е маркировката, тъй като тя трябва да бъде единна, да бъде припозната от велосипедистите, пътувайки в отделните държави. Те трябва да бъдат с усещането, че се движат по един хомогенен цялостен маршрут, който е разпознаваем, който освен да дава информация за самия себе си, трябва да дава информация, тази маркировка трябва да дава информация и за околните забележителности и локални велосипедни маршрути, които могат да правят отклонение от основното трасе. Координацията на евровеломаршрутите може да тя се случва на няколко равнища. Едното е на централно европейско. Също така на всяка държава трябва да осигури координацията, която се води от съответните координационни центрове, които разбира се не са създадени в всяка една държава, членка на Европейския съюз. В България така държава, която няма координационен център. По отношение на състоянието в България, едно от основните предизвикателства е, че евровеломаршрутите не са заложени достатъчно добре в стратегическите документи. От една страна за управление на туризма, от друга за транспорта, както и в други документи, отнасящи се до регионалното развитие. На този слайд можете да видите по-ключови стратегически документи, където може да се търси интегрирането на велосипедния туризъм към техните предписания. Една такава стратегия, в която отсъстват веломаршрутите, е стратегията за развитие на туризма до 2300 година. Интересно тук е, че предстоят изменения на тази стратегия и съответно може да търсим комуникация с Министерството на туризма и с други заинтересовани страни, така че да велосипедния туризъм, дори не само на ниво европейско, а и на други неща, да получи някакво място в тази стратегия. Друг интересен документ, който предстои да бъде изготвен тепърва, е интегрираната транспортна стратегия до 2300 година, където също е едно възможно поле за комуникация от една страна с
консултантите, които ще изготвят стратегията, от друга страна с Министерството на транспорта, които са координирани в това изготвяне. Проведените до момента семинари към проекта БЕЛД с Агенция пътна инфраструктура и също така с други ведомства. Коментирахме начините, които могат да бъдат поканени велосипедните маршрути в България, съгласно класовете пътища, които имаме. Се оказва, че при пътища първи и втори клас задължително трябва да се търси някакво изграждане на самостоятелно велосипедно трасе, а пък подходящи пътища за съвместяване с велосипедно движение са тези по-ниските четвърти клас. Наказателните проблеми също са предизвикателства в България, като липсват моменти за тяхното поставяне, подходяща нормативна база, поради което много от областните пътни управления в страната не допускат изграждането на поставянето на такива табели, други пък допускат, т.е. липсва една ясна регламентация на това, да може да бъде от една страна отлява в Сърбия табели, оказващи Евро 6 маршрута, които там могат да се каже, че са една успешна практика. Дясно са табели по проекта в България, в областите Видин и Монтана, като Видин те са премахнати по указания на областното управление, като Лопо е на друга област, на Монтана, там са запазени. За ще обърна внимание на последните елементи на Евровело и въобще на велосипедния туризъм и това е неговата координация. От една страна ние имаме насоки от Европейската федерация на велосипедистите за създаване на координационни центрове. От друга страна имаме контекст на България, където в момента такава координация липсва. И тук е момент да мислим как бихме могли да действаме тук в контекста на нашите локални условия на база на възможно ползвайки максимално изискванията на ИЕ и техните препоръки. Целта на един координационен център е да координира първо маршрутизацията на Евровело в самата страната, т.е. това откъде маршрута да мине и този маршрут да бъде установен. Да координира взаимодействието между съответните заинтересовани страни, институции, организации, в това число и браншови, представители на бизнеса. Координационният център трябва да реши предизвикателствата пред поставянето на пътната маркировка и също така той има някакви формални задължения към ИСВ, свързани с изготвянето на доклади, плащане на членски внос. Има различни модели в Европа за създаването на центрове. Някъде те са доминирани от институции, на други места на неправителствени организации. Като днес може да обсъдим точно тази координация, как би било подходящо и би било възможно да се случи в България и доколко някакво представители на неправителствените. Това презентацията завършва. На база това представяне някои от участниците дали има коментари
Сега. Кажи нещо, Ра. Казваме Добре, ли аз нещо? това, което искам да кажа е след Чува като се? Чува ли? дано се Чува чува. се, чува се, да. Предполагам, че се чува. Всъщност искаме да разберем вашето мнение по възможността Координационен център за Евровел да бъде създаден в България. Дали бихте възприели той да бъде доминиран от велосипедните организации, от тези, които участват в веломрежа, кои са те? Дали някои от вашите организации и хора имат възможност да поемат такава задача, или смятате за по-подходящо да се опитаме Координационният център да бъде създаден в рамките на някоя институция, например Министерството на транспорта или Министерството на регионалното развитие или Министерството на туризма, според това къде намерим по-добра почва или хора, които да вържат на идеята. Бих искала да чуя вашето мнение по този въпрос. Може да се включите, да опитаме да видим дали някой друг, освен нас, тук може да говори. Аз мога ли да кажа нещо? Да. Добре. Съжалявам, че Мишо няма възможност да участва от Вело Русия, обаче той работи известно време по един проект, дали не беше заедно с Дунавския компетентен център, и той представляваше в Русия контактно лице за дестинация Долен Дунав, така се казваше, което беше проект на Министерството, не, всъщност беше проект на някои от тези немските фондации, но идеята беше, че те имаха офис в Министерството на туризма вътре в самата им сграда, една стая, и отделно имаха и в Русия примерно едно такова представителство. Около 2 години може би беше това. Мисълта беше, че дори когато е свързано с някое министерство, бяха им под носа. Министерство, когато няма политическата воля да участва и да прави някаква организация, това, което накрая се получава, е, че проекта приключва и няма никой. И няма нищо, което да е останало. Тоест за мен не е само дали някой ще бъде под шапката на някое министерство, трябва просто да си издействаме политическата воля да се случи, тогава ще стане. Иначе не виждам как ще може да се случи. Само едно министерство, вие знаете добре, че нашата дейност, т.е. нашите целеви министерства са малко повече и аз нямам за себе си отговор как и кое е най-важното министерство. Защото ако е за извънградските велосипедни маршрути, може би трябва какъвто е Евровел 6 и може би каквото координационното звено трябва да са цели. Това няма да е Министерство на регионалното развитие. А пък всъщност за градовете е основно Министерство на регионалното развитие, това, което ни трябва. Министерство на туризма, ви срещате по-често с тях, може по-точно да кажете какви са вашите гледни точки.
Моята гледна точка е, че министерствата си прехвърлят топката и че може би ние трябва да сме проактивни, за да убедим някое министерство, което смятаме за най-благодатно, за да възприеме тази задача. Аз се колебая лично между Министерството на регионалното развитие и Министерството на транспорта. Но ми се струва, че Министерството на регионалното развитие в момента имат по-добро разбиране за нещата. Не знам, може би. Добре да има една институция, която е водеща. Сътрудничеството може да се случва едва след това. Но някой трябва да води парада. Малко съм разделен между двете министерства. От една страна, с микрофона може да включи. Васко иска нещо да каже. Тук с техниката ще го включим. Аз съм правя подкрепям Ради, също съм малко раздвоен между ролите на министерството. Само че Ради да си изключи микрофона. От една страна, защото медиата според мен е малко по-вътре в темата си за движение. В някакъв по-работа, може би повече на градско равнище. От друга страна обаче, на база тази декларация от Люксембург, ангажимент на държавите по отношение на утвърждаване на велосипедния транспорт от една страна и от друга изказаното мнение на институциите, че признаването на велотранспорта за транспорт, което звучи малко странно, но имаше нещо смисъл, още може би не е съвсем препознат вид транспорт. Препознавайки се като такъв, институциите изразиха мнението, че той попада под юридически шапка на Министерството на транспорта. И на база на декларацията, може би в Люксембург, като се търси създаването на някакво звено и някаква структура в Министерството на транспорта, който да координира повече стратегически велотранспорта в страната въобще, то тогава бихме могли да търсим някакви сътрудничества от тяхна страна. Тоест, друг е въпрос, че такава структура не е създадена, не се знае, разбира се, дали ще се създаде. Министерството на регионалното развитие малко разглежда нещата повече от аспекта градска мобилност и проектите, които се управляват свързани с градското развитие, като ще регулират система на така че инвестиционната да речем, че бихме могли в някакъв момент да разберем която министерство може да бъде водещо. За мен въпросът, който стои е дали велосипедните организации в страната биха искали да се намесят в този процес и как. И тук бих искала да помоля за включване, ако някой би могъл да изрази идея по този въпрос. Къде ми усмихте? Искам да предложа водещо да бъде Министерство на туризма, Агенция Пътна инфраструктура, там и другото Министерство на регионално развитие, евентуално те да са в услуга на Министерство на туризма, защото целта на проекта не е създаване на инфраструктура само, а главната цел е туризма. Тъй, че мисля по-добре Министерство на туризма. А за регионалните организации можем с съдействие по места, зависи с кои структури ще се работи по-нататък, да се опитваме да съдействаме и също с препоръки и консултации за регионални маршрути.
като разклонение на основните маршрути по територията на България. Ти си имаш? Друг дали има кажа по този въпрос. Помислете си, между другото, дали в вашата съответна организация има човек или хора, които са способни да анализират наличните пътища и възможности за определяне на регионални велосипедни маршрути. Тоест, ако да речем сте област Сливен, в област биха били регионалните маршрути, дали бихте могли да ги предложите? Може ли аз да кажа пак нещо? Да. Да, повечето от вас знаят, но сигурно има и такива, които не знаят, че ние в Русе изпълнявахме един проект, си още го изпълняваме, почти го приключваме по Норвежкия фонд, в третия му кол, който включваше точно за цяла област Русе, за 8-те общини да направим точно това проучване, за което Ради говори, което в нашия случай, тъй като и Евровело 6 минава оттам, дефиниране на Евровело 6, дефиниране на първостепенни и на второстепенни велосипедни маршрути в цялата област, включително и дефинирането на някакви цялостни туристически маршрути, т.е. не просто велосипедни връзки към интересни места, ами и затворени кръгови или тръгващи от някаква гара и свързващи на някаква друга гара велосипедни маршрути. Имаме опит Тоест, проиграхме много как става работата с общините, как стават самите проучвания на терен. Просто го казвам, че първо, че ние имаме опит с това да го правим, и второ, ако някой друг иска, сме понасъбрали малко ноу-хау, кое и как не трябва да се прави, какви са опасностите, защото доста такива изникват. Също така, повечето знаете, че се опитваме да подготвим едно проектно предложение Велорусе заедно с една видинска организация и румънски партньори, за да направим същото и по цялото поречие на река Дунав. Доколко вече ще има възможност, то ще е основно към Евровело 6 и някои съседни напречни връзки. Просто казвам, това е евентуално по-нататък, ще си говорим, ако има нужда. Това беше от мен. Добре, някой друг? Перник. Влади, искаш ли да се опиташ да говориш? Виждам нещо, че сте млада организация и не знаете какво да кажете, но може да се опитате. Не знам, ако... Искаш ли с глас да се включиш? Може би не можеш. Окей. Така, темата, припомням, въпросът е дали местните организации имате желание или възможност да предложите регионални маршрути, които в едно обозримо бъдеще да станат основа за национални велосипедни маршрути. Припомням защо задавам този въпрос. Васко го спомена, предстои изготвянето на национална транспортна стратегия. Като там е добре ние като велоорганизации да кажем какво искаме. Като за мен трябва да се започне първо, разбира се, от регионалното ниво и едва след като се види картината да се определят важните за територията на страната основни направления.
но въпросът е кои от организациите или кои хора в тях биха могли да предложат регионални маршрути за съответната област. Перник като млади хора, айде да помогнем, да кажем, че бихме обединили усилия и бихме споделили някакво ноу-хау, но няма възможност нито в еволюция, нито повечето организации, които сме тук и екообщност и БАТ, да обозрем цялата страна. Затова имаме нужда от помощ. Разград, Сливен, ако Сливен е включен въобще в чата или в разговора. Аз мога ли да кажа нещо? Кажи нещо, Орлина. Ами, имахме една презентация на Байкария по техния някакъв проект, по който са обиколили всички граници, така са карали покрай границата. Те сигурно имат маршрути по границата. Това искам да кажа. Да допълня, че е добре маршрутите, които се предлагат, да отговарят на някакви критерии. Това, което казал за Орлин за границата е окей, но трябва да сме наясно, че там говорим основно за планински туризъм. Може би е добре които избираме маршрутите, да отговарят на критериите на Евровеломрежата или поне да има такъв стремеж, за да може повече видове, как да кажа, повече типове велосипедисти да могат да ги използват. Тоест да не е само планинското каране, а и шосейното, крос-кънтри. Само да се включа, може ли да дам като пример това, което ние сме направили при нас? Сега в чата, между другото, ще ви пусна връзка, който иска, ще има възможност да види картата за това какво сме свършили за Русенска област. Това, което сме направили, самите маршрути сме ги разбили на части, т.е. всеки един маршрут, който виждате, примерно ако отворите картата, ще видите Евровело 6, че представлява една голяма червена линия, но тя е съвкупност от много по-малки. Това са елементите все едно на Евровело 6 и за всеки един елемент описваме каква му е настилката, все едно е каква е трудността. Чакай, че аз не знам тук. В ляво, където гледаш видеото, има второто е скритие. Добре, само че аз съм с два монитора и си не знам кой ще сподели от двата. Ами той има application споделяш с конкретен и ще споделиш. Намерих, да. Сега би трябвало да виждате, ако си включите моя, трябва да виждате. Виждате ли всъщност или не? Да, виждам. Добре. Ето тая линия, Евровел 6 примерно, тя при нас е един клъстер от различни малки линийки и това, което казва Ради, то не е задължително целият маршрут. По Евровел 6 критериите те са доста така обтекаеми, нещо от рода на 50% на всеки 100 км трябваше да бъдат по асфалт или лесно караеме. И затова сме разбили самия маршрут на части, за да може да се описва всяка една част каква е настилката. И просто показвам като карта как изглежда една веломрежа от наша гледна точка. И всъщност, ако виждате, на базата на нея отгоре има избрани конкретни маршрути, които сега като заредиш ще ги видите. Те са тематични маршрути. Те са по тая първо и второ и трето степенна мрежа, но имат някаква конкретна туристическа стойност. Примерно са до близкия лесопарк затворен или до някоя интересна местност или природни паметници. Тук имахме и за поклоннически туризъм, други такива неща. Просто казвам като пример, че е хубаво да се ползва освен на
класификация за първостепенност, второстепенност, върху нея да има и класификация за трудността, за да може човека, като се избира маршрута, да е наясно. Т.е. дори да не следваме изцяло на Евровело 6 критериите, защото все пак в цяла България няма да я правим Евровело 6 сертифицирана, може просто да се дават за конкретните участъци какви са натоварванията и настилките и човек да може сам да си преценява. Т.е. дори да има тая информация, пак е нещо. Това беше, което исках да кажа. Добре. Радия няма, аз не знам какво трябва да. Тук включваме микрофон. Добре. Аз искам да кажа, че това, което Белорус е на едно регионално равнище се направи, е доста добро. Не знам дали не е прецедент да се случи в България. Мисля, че би било добре, ако останалите организации наистина помисли за възможностите, дори да не разработят толкова подробна карта, това си продукт на доста труд, но помисля за някакви маршрути, наистина, поне за някаква класификация, която би била подходяща на равнище регион. Има предвид регионални пътища, някакви местни кални, които да бъдат предложени в един евентуален следващ диалог с Министерството на транспорта и Министерството на туризма, които стратегии ще се изготвят и променят първа. Бих искал да коментирам едно малко по-ранно изказване, че координацията би следвало да се води в Министерството на туризма. Аз съм съгласен, че те трябва да направят някаква за велотуристически маршрути, след това вече се разработват съответно с работата, с разработват и сътрудничество с съответните транспортни администрации, дали ще бъде ясно Министерство на транспорта. Първо да посочи рамката за велотуристическите маршрути. Проблемът в този момент е, че Министерството на туризма се припознава велосипедните маршрути като нещо в тяхната юрисдикция. Казва, че това е транспорт и съответно Министерството на транспорта и Агенция първа инфраструктура трябва да решават проблемите, да рамкират все стратегически нещата. В тази насока, според мен, има още убеждаване. Само едно техническо уточнение. Васко, като говори, той го ползва микрофон на лаптопа, предполагам. Дайте му подвижния микрофон. Да, И му отнете той другия, който е на компютъра на Ради. Не на Орлина, на Ради. Просто го му отнете, че гледам, че не е мутнат с презентацията. Ама той е много умен и сам съм мютва. Не, мутни го него въобще тотално. Добре. Просто Васко говори тихо и прекъсва, защото шума от вентилатора на лаптопа успя да го надвика в един момент. Сега чувате ли сега? По-лошо. Добре, аз правих някакви коментари. Тук може би
някой от организации има да добави нещо по отношение на това как вижда възможностите да помисли върху регионални маршрути в региона, в който работи. Колко биха могли да координираме предложението при работа на централно равнище да дадем предложение. Моето предложение, единия вариант е или през проект, там ще е най-лесно, защото ще има конкретно финансиране, а другия вариант, като няма проект, защото ние си мислехме дори да не успеем да спечелим този проект, да правим нещо подобно в Русенска област. Просто групите, които обичат повече да карат, тръгват с едно приложение, мога да им кажа кое е там, Locus Maps, много хубаво за Android, тръгват и докато си карат, спират и правят снимки и описват малко или много каква е настилката отдолу и събират трака. Това горе-долу ще е достатъчно на първо време, да си записват и къде има чешмички, къде има магазини за хранене, такива стандартни неща и така постепенно, обикаляйки собствената си местност, ако им е интересно съответната област да обикалят, мисля, че доста хора го правят, ще съберат информацията и когато имате вече като трак, оттам нататък е въпрос вече на нейната визуализация. Не нещо повече. Според мен е систематизиране на информацията. Добре, аз виждам, че е трудно в момента да се изкаже някакво лично мнение и затова ще направя предложение. Ще пусна един мейл в листа на веломрежата и отново ще приканя всички да заявят участие на съответната организация в този процес. За да знаем в кои региони, с кои хора бихме могли да работим. Защото проектът все още не е факт. Ние имаме идея, че можем да използваме някакво финансиране за бъдеще, но трябва да знаем кой може да свърши съответната задача. Орли? Ами аз пък предлагам Велорусия да качат някъде това там за програмата, как се е ползвали, какво правят, стъпка по стъпка, за да може хората да си тестват да си запишат един маршрут и да видят, че става. Аз примерно бих се пробвал да си запиша маршрута от вкъщи до работа, нали? Просто да видя, че мога да запиша маршрут. И така като да, ето че тук ни пишат някой да напише. Така да е, като го има написано как се прави, хората могат да си го пробват и да че не е някаква супер трудна работа и вече ще се включват, като го правят така или иначе. Трудното е ние за нас си разработихме нещо като вътрешен, ама не сме го писали като вътрешен правилник. Какво трябва да гледаме и това мога да пробвам да го споделя като такова ноу-хау цялостно. Т.е. като обикаляш маршрута, какво гледаш, защото има различни типове каращи хора и е хубаво когато проучваш маршрут, да имаш предвид кой ще кара по него. Нали? Тези, които са по-екстремни, тях не ги бърка да минат по някакви кози пътечки, надолу, нагоре да носят на гръб колелото, но това не е маршрут, който бихме предвидели и включили в една такава карта. Списах ви какво е приложението, но съгласен съм, че обещавам, не обещавам веднага да се случи, но обещавам скоро време, към края на месеца, евентуално да имаме описано това ноу-хау, за да може да го споделяме и хората да го ползват. Допълвам само, че в рамките на този
проект, който мислим да правим с румънците, също сме отделили едно финансиране, което да е за лобиране в София, за натискане на различни министерства да се случи цялата работа, тъй че и тази част от финансирането, ако ни одобрят проекта, ако успеем да го подадем на време, ще може да се ползва за придвижване на координационния център с една стъпка по-напред. Аз тук искам да припомня нещо по отношение на критериите за описване на маршрути. Има две неща. Едното са критериите за Евровело. Мога да ги споделя на всички. А другото са критериите за определяне на трудността на маршрути за маркировка, които бяха изработени преди няколко години от Сдружение Байкария. Тоест не е необходимо ние първо да измисляме някакви критерии или да се чудим какво да гледаме и как да правим. Има основа, върху която да се работи, заедно с това, което Велору се биха споделили. Отново остава въпрос кой? Това е основен въпрос. Така че заедно с нещата, които ще си споделим като приложение, това, което Ростислав написал, Locus Maps и така нататък, на мен наистина ми се иска да кой може да работи по въпроса. Първоначално е възможно работата да бъде доброволна, но след това всички бихме се старали да намерим финансов ресурс, за да може да се работи по-спокойно. Ще продължа с още нещо. Ако всъщност сме поизчерпили темата за координационния център и няма някакви особени коментари и свежи идеи, искам да ви припомня процеса, който тече за промяна на наредба 2, в която именно са нормите за изграждане на велосипедна инфраструктура в България. Основно, що се отнася до велоалеи в градовете. В момента наредбата се променя чрез работна група в Министерството на регионалното развитие. И работната група, последното заседание, това, което разбрах е, че Министерството на регионалното развитие е упражнило натиск върху групата да се изработят по-бързо нови нормативни указания, които да влязат в самата наредба, като желанието на Министерството е това да стане до края на март. Имаме два представители на велоеволюция в тази работна група. Ще влязат, може би, и други неправителствени организации в заседанията, като се очаква вече до края на март те да бъдат всяка седмица. Предложението ни в тази връзка е отново хора, които могат този път обаче от организациите да работят с нормативни документи. Ще създадем един Google документ, в който да започнем да наливаме конкретни текстове, които да предложим за наредбата, които да се обсъждат съответно в работната група. И тук е много важно отново да имаме включване от организациите в страната. Нещата стремежа да бъдат доста подробни. За тези от вас, които сте виждали наредба 2, знаете, че те са буквално няколко члена и алинеи, изключително лаконични. Целта е да се влезе в доста по-дълбока подробност и за целта е добре в градовете, в които има вече изградени велосипедни алеи, да се опишат някои допуснати грешки. Защото във всеки град те са малко или много еднотипни нещата, но все пак има някои ситуации, които не са добре решени. Добре е да бъдат снимани. Аз съм сигурна, че повечето от вас имат снимки вече.
да бъдат снимани, описани и да се опитате да направите предложение как тази ситуация би могла да бъде решена или какво да бъде нормативното изискване, така че тя да не се допуска. И съответно отново чрез мейла на веломрежата ще пуснем в идната седмица имейл с предложение хората от съответните организации да се включат конкретно и с идеята, че до края на март задачата е сериозна. Искам също да допълня, че работната група в Министерството е от хора от няколко министерства, от Агенция Пътна инфраструктура, от Центъра за изследвания към Агенция Пътна инфраструктура, няколко браншови организации, Камара на строителите, Камара на инженерите. Това са хора, които конкретно по наредбата, но работят доброволно. Самото министерство няма финансиране за изработването на наредбата, т.е. и нашата работа като организация ще бъде доброволна и трябва да се стегнем до края на март. Така че моля се. Това е от мен по този въпрос. Само да кажа, че... Чайте, че си чувам ехото, но добре. От Варна проектанта, с който работихме, като правихме велосипедните алеи, инженер Колелев, те някои може да го знаят по принцип, пътен инженер всъщност, извинявам се, той също проявяваше заинтересованост, така че евентуално може и него да включим отдалечено да помага с прецизирането на текстове. Момчил, който не го знам дали обаче слуша защото ние тук виждаме само кои сме в чата, нататъка дали гледа през YouTube или нататък. Той също, Петя, доколкото разбирам, го включва под една или друга форма. Въпросът е, че малко сме ангажирани с този проект и може би чак след 15 март ще може по-бързо, по-активно да се включим там. И това е, което не знам на някой друг от нас дали ще му остане много време, но със сигурност ще отделим максималното, което можем. Може ли само да попитам нещо? Разбира се. Кога се очаква финалното приключване на тази наредба за промяна в изграждането на велолеите? И дали ще засегне велолеите, които в момента се строят? Да. Понеже Министерството на регионалното развитие най-сетне се е светнало, че много велолеи са в момента строителство в страната и всъщност те искат до края на март предложенията за наредбата да бъдат готови, след което ще протече стандартният двуседмичен срок за обществено обсъждане на наредбата, т.е. ще има възможност да я разпратим на всички организации. Самото министерство ще я публикува, предполагам, за обсъждане на официалния си сайт, което означава, че стремежа в момента е към средата на април да има нова действаща наредба с повече подробности в нея и с по-категорични указания. Като паралелно с този процес за наредбата, работната група подготвя изключително, мога да кажа, подробни указания, които са отделни, т.е. те ще бъдат отделен документ от наредбата, указания за прилагането на мерки за велосипедна инфраструктура. Тоест, те в момента разглеждат немските указания, защото в много от европейските страни се работи с неконкретни законови супер задължителни нормативи, а с указания, които общините и проектантите сами по разумен начин прилагат. Въпросните немски указания са, не знам, може би стотина страници, изключително подробни. Те се разглеждат в момента точка по точка и се дискутира кое да влезе за България. Тоест очакваме един доста пространен документ, отново от десетки страници, който проектантите ще могат да си четат и да умуват върху него и да прилагат с негова помощ новата наредба. Така че, повтарям пак, имаме нова наредба с нови членове,
отнасящи се до велосипедна инфраструктура, и отделен документ указания, който да е в помощ на проектантите. Ами велолейти, които вече са проектирани в завършен проект, те ще бъдат препроектирани, за да се... Да, разбрахте въпроса, не знам. Не знам. По-скоро не. Но може би Министерството ще се опита да повлияе на общините да се опитат да препроектират. Особено ако се отнася до велосипедни алеи, които се строят с финансиране по настоящата оперативна програма Региони в растеж. Зависи, това наистина не го знам и можем да се опитаме да го питаме Васко, ако знае да се включи, да. Аз не би казал, че имам някакъв категоричен отговор за това, разбира се, но това, което аз предполагам, е на някакво издадено разрешение за строеж, за база на нормативната проект. Вече дали да правим някакви предписания към общините, които са в процес на изграждане. Проблеми с нова нормативна база. Малко не ви чувам пак. Има ли как на... Ало, проба. Кажете си. Ние наистина не знаем как ще реагира Министерството и новата наредба от кога ще бъде валидна и дали ще се отнасят до тези проекти. Но ние като велосипедна мрежа можем да отправим можем да изпратим позиция освен до Министерството и до, да речем, Националното сдружение на общините и до конкретните си общини, в които имаме действащи организации. Защото някой трябва да принуди институциите да се сетят, че нещата трябва да се случват по малко по-разумен начин. И ние като веломрежа сме тези хора, които можем да отправим такова настояване. И това е следващия етап, в момента в който наредбата и указанията бъдат готови и всички ние ги прочетем. Аз бих инициирала едно писмо на веломрежата, който иска да го подкрепи, с подобна обща позиция. В зависимост, разбира се, от качеството на документите, които видим. Ние като Велоеволюция или други НПО-та, които влизат в работната група, ще си казваме нещата вътре, но това, което се приеме като съгласие, пак може да не ни харесва. И тогава е момента веломрежата да се намеси, да каже кое става, кое не става и каква е препоръката на велосипедистите в този случай. Така че пригответе се март месец за много писма от моя страна и за много молби за включване в тия процеси, защото моментът е назрял и наистина е спешно. Аз мисля, че наистина е много резонно това, какво се случва с велолейте, които в момента са изградени, защото аз не знам дали ще има възможност да се настоява привеждането им в някакъв по-приличен вид. Сега, тъй като са по-европейски проекти повечето, т.е. с европейско финансиране, имат мониторингов период от 5 години, който би трябвало да не се пипа нищо по тях, който вече е допълнителното безумие, заради нашата действителност, не заради като цяло идеята на програмата и непипането. Просто наистина ще ми е интересно какво ще залегне, дали след изтичане на този мониторингов период да има някакъв друг период, в който да бъдат приведени според новата наредба. Примерно да се даде някакъв срок от 7 години, в които алеите трябва да спазват новата наредба, която ще бъде приета. Аз съм убедена, че можем да настояваме за подобно нещо, тъй като по отношение на действащите проекти едва ли наредбата може да важи със задна дата. Или веднага, защото досещате се, че за проектите, които вече имат разрешително за строеж,
да се вкарат в унисон с нова наредба означава нова работа за проектанти и означава, че трябва да има някакво допълнително финансиране, което да обезпечи работата на проектантите, така че да отново да приведат проекта в съответствие с новата наредба. Така че този въпрос, между другото, бихме могли да го изясним още на следващото заседание на групата. Доколкото разбрах, следващата седмица, понеже е почивна, няма да има заседание, но още на 7 март е следващото и този въпрос можем да го зададем и да се опитаме да го изясним с координаторите на работната група от страна на Министерството. Моето предложение пак, то е ясно, от тук нататък 5 години няма да го пипнат. Най-вероятно въпросът е от сега да залегне в някое разпореждане или там в преходни заключителни, т.е. разпоредби към наредбата, че имат срок от 7 години, примерно, или нещо подобно, въпреки че това е много дълго, да се вкара в нормата, в новата норма, което ще е точно да изтече мониторинговия период и да имат 2 години. А пък ние вече от тук нататък стискаме зъби и на 5-та година почваме активно да тровим общините и да им припомням, че видите ли... Засичаме 5. Моля? Засичаме 5 години. Да. Да, нещо такова ще се случи, да. Добре. Искам да добавя нещо по отношение на включването на хора от организациите. В момента не съм сигурна кой слуша и кой само ни наблюдава през YouTube канала, затова ще го кажа. Освен от ВЕО Русе, Момчил, който е архитект и който очакваме да се включи в наредбата, от Варна, също човек, който спомена Ростислав Колелиев, мисля, че има и още един експерт, който работи в общината и който може би ще има възможност да се включи. Очаквам от Сливен включване на Мартин, той също е архитект. Надявам се някой от Стара Загора да има възможност също да чете наредбата, но не съм сигурна там какво е положението. Ще се опитам проактивно да включа хората от Пловдив, Крива Спица. Не съм сигурна в момента дали има техен представител в разговора или който да наблюдава. Но там със сигурност имат поне един-двама архитекти, които са наясно с нещата и се надявам те да могат да се включат. ВЕО Еволюция сме също с един представител в групата, съответно и още няколко човечета, които ще четем и гледаме. Тук в разговора в момента Васко Маджирски е представител и на Съюза на урбанистите. От тях със сигурност ще имаме подкрепа експертна. И оттам нататък очакваме в момента, в който документите са готови, наредба и указания, да направите усилие да ги прочетете и да ги коментирате в срока за обществено обсъждане, който ви казах е кратък и е 2 седмици. Оттам нататък този документ в близките няколко години няма да бъде пипан, така че усилието ще бъде в идния месец. Да, наистина е много сериозно в момента. Тук е място сега да ви поканя да споделите, ако бихте желали да обсъдим някоя тема, която за вас е важна, след което мисля, че можем да вървим към приключване на разговора. Така че думата е ваша. Аз не знам, сега ли е момента да си говорим за евентуално координирана оценка на досега направените велоалеи по градове и извличане на лошите практики и съответно на места, където са много фрапантни нещата, предприемане на някакви по-така агресивни действия, дори свързани с сигнализирането на европейски институции.
Рос, аз това нещо го виждам като част от спешната работа, която имаме да свършим всички сега до изготвянето на новата наредба. В момента работната група има готовност да разгледа позиция на велосипедисти от различни градове с коментар на лоши практики по изградените наскоро велоалеи. Така че, нали, аз ще изпратя мейл с напомняне, но тази работа очакваме да бъде свършена в близките 2 седмици от тук насам. То всичко, вие сте снимали в момента и сте се опитвали да коментирате. Велоалеите в градовете не са чак толкова много. Така че, мисля, че за 2 седмици е възможно тази работа да бъде свършена. Конкретна по-подробна оценка можем да направим след това, но спешността е тази. А защо казвам това? Има тези, които наследят във Фейсбук. Милионите наши почитатели във Фейсбук, сред които сте и вие, надявам се, сте видели, че ние тръгнахме да правим точно това. Т.е. дори с видеокамера, с GoPro на една каска минаваме и снимаме велоалеите, пък отделно правим по снимки на всеки 100 метра от велоалеите и се надявам, че и следващата седмица ще сме приключили с обхождането на цялата велосипедна мрежа в Русе специално, наснимана с коментари на най-фрапантните неща, като нашата идея е съвсем скоро ние това нещо ще го пратим директно до нашата община, конкретно с един списък от 1450 предписания за всяка една велоалея, къде има големи глупости, къде няма, като тук нататък ние сега като сдружение ще пробваме да си ги налагаме в Русе, просто да ги направят, независимо по проект или по каквото и да е, още преди официално да са завършили изграждането на алеите, да оправят глупости, затова и ние бързаме. Но аз не знам дали някоя друга организация местна е тръгнала да прави точно такова системно снимане. Това не означава само където има някаква глупост, ами хваща се и по цялата алея, минава, снима се, описва се какво как е, за да може после всеки, който не е бил във Варна, да може да отвори фотоалбума или там YouTube клипчето и да огледа и да усети изживяването, сякаш е бил на място. Ами, да кажа, че тук също можем велоеволюция да предложим варианти за такава подробна оценка. Повечето от велоалеите в София ги имаме снимани, макар че някои от снимките са вече доста стари, защото те са почти от началото на изграждането на някои от отсечките. Има няколко нови велоалеи, които не сме наснимали изцяло. Отделно през 2015 направихме една анкета за оценка на велоалеите, като приканихме потребители, велосипедисти, да оценят субективно, разбира се, за себе си, качествата на велоалеите според критериите за велосипедна инфраструктура, които са възприети общо, бих казала, в европейски мащаб. И те са безопасност, удобство и комфорт, непрекъснатост, директност, 5 критерия и атрактивност, точно така, подсказват ми. И по тези критерии анкетата я имаме в Google Forms. Доста лесно се разпространява онлайн, попълва се бързо и важи за всяка отделна велоалея. Т.е. човек попълва или избира от падащо меню конкретната велоалея по улица или булевард и съответно я оценява по тези критерии. Като имаме тази обобщена оценка за велоалеите в София миналата година. Не знам, ако сте гледали статиите ни там за среден 3 за велоалеите в София и други такива заключения общи, които са за качеството на велоалеите.
Но това е един процес, който е малко по-дълъг и по-мащабен. Например, за Русе, Варна, Бургас и Пловдив, където има малко повече построена инфраструктура, това е една малко по-съответно голяма задача. Но за градовете като, да речем, Перник и Разград, чието представители имаме в разговора, това може би е по-малка задача и може да кажете дали бихте я свършили. Дали искате всъщност? Това е нещо, което зависи само от организацията, не е нещо задължително. Разград. Не знам дали чуват, дано да чуват. Извинявайте, каква задача дали бихме свършили, защото върши тук и други работи? Влади, не дай да върши други работи. За оценка на ВЛ. Ами това е супер лесно, дори за големите градове не виждам какъв е проблема, само да се намерят доброволци да се снима всичко. В Перник специално още нямаме Веолия, така че не може да се говори още за никаква оценка. Влади, за да не ви чувам, прекъсва връзката. Иначе ние имаме видеозапис на Веолия, карахме поне и този видеозапис, не го искаха от господарите на ефира, за да го включат в репортажа. Влади, искате да изключиш микрофон, за да може да включиш друг в разговора? Окей. Добре. Пенко от Разград, ако ни чуваш? Чувам. Какво става? Така, въпросът да припомня е бихте ли направили оценка на изградената външна инфраструктура в Разград? Снимане на велоалеите, видео? Имаме една. Имате ли нужда от помощ? Ще снимаме нещата с отклонения от правилния начин на изграждане, ще ги коментираме и ще ви ги изпратим. Добре. В Разград наистина има, мисля, че сега 2015 беше изградена велоалея. Моля това, което наснимате, наистина в близките 2 седмици да го изпратите с вашия коментар на грешно изградените места и предложение как това да не се допуска чрез новата наредба 2. Тоест, какво изискване бихте желали да се посочи в наредбата, така защото грешни неща да не се допускат. Спрямо това, което наблюдавате в Разград. Да, при нас са повече нарисувани велоалеи, с боя нарисувани. По тротуарки. И при нас е така. Ще ги изпратим и ще ги коментираме. Добре. Тоест, в заключение да кажа, следете мейлите в следващите дни. Ще направим всичко възможно нещата, които бихме искали да видим от вас, да бъдат систематизирани. Едно е нещо за
първата част за координацията на туристически маршрути и за описване на регионални маршрути. Второ е работата по наредбата и спецните кари и движения за тях. И трето са нещата, които са обща оценка на велосипедната инфраструктура, която е по-обхватната и голяма задача. И ако няма някакви коментари и предложения за други неща, аз бих ви предложила да приключим срещата и да преминем на съботен режим. Добре, аз имам един въпрос. Постоянно спорим с общината кое е качествено и кое не е качествено изграждане на велолета, понеже имаме едни 600 метра, които след 6 месеца само се напукаха и за някъде мерих с рулетката, има обща дължина на 60 метра пукнатина, като се следи цялата пукнатина по велолета, всички пукнатини. И за мен това е супер некачествено и им казвам, че щом след 6 месеца така се напука и трева прокара през асфалта, това ще се разпадне за 2 години. И те от ответната страна ми отговаря, че това всъщност си е качество на велолея и много претенции сме имали. Аз не мога да погледна като архитект да кажа каква трябва да е дебелината на асфалта, отдолу настилката каква трябва да е. Това някак си трябва да се включи в наредбата, за да може да им кажем, ето това е велолея, това, което вие го правите, не е велолея. Влади, това вече го има в наредбата. Слоевете на настилката в напречния профил на наредбата са описани в наредбата в отделение. Чакали прекъсваш ми. Добре, ще се опитам да повторя. Дебелината на слоевете на асфалта, на чакалистата настилка и основата на велоалеята вече ги има в наредбата. Има приложение за това. Ако искаш, мога да ти пратя конкретно текста и да обосновете в някакво писмо, кое не е наред. Но това в наредбата наистина вече го има. Може би единственото нещо, което е подробно. Но в наредбата няма за пукнатини и за цветенца прокарали през велолеята. Ами пукнатините и цветенцата са следствие от недобре положената основа и от, може би, малката дебелина на асфалта. Обаче това е, общината винаги ще го твърди. Според мен трябва да се обърнете към, как се казва, ДНСК, строителния контрол, който е органа, който може да направи инспекция. Или РДНСК, т.е. районната инспекция по строителен контрол. По този начин аз не се сещам в момента. Да, ето Валентин пуска наредбата. Аз имам и конкретните текстове и мога да ги извадя. Там наистина нищо не е написано за пукнатини и тревички. Не си спомням точния член. Мога да го изпратя на Влади и да циркулира в мейли. Членът не е важен. Има и приложение, което е графично и в което са описани, пак повтарям, дебелината на основата, на асфалта, наистина подробно. И ще ви ги изпратя на тези, които се интересуват. Влади със сигурност ще го получи от мен. Ами аз със сигурност съм ги чел, обаче те ми казват, слагаме ви асфалт, който за автомобили е толкова дебел, 4 см. Всичко е наред, това отговаряте. Те са го сложили, ама не е качествено и затова тези строителния контрол трябва да го проверят. Дали е 4 см, дали е тази смес, която трябва.
Той всъщност колкото сантиметра трябва да е дебел като на... Ами, ще ти пусна схемата и може да го видиш. Аз наистина не си спомням колко точно са сантиметрите, но по принцип за велосипедни алеи стандартът е леко занижен в сравнение с автомобилни пътища. Тоест дебелината за велоалея, дебелината на асфалта и на основата е малко по-тънка, отколкото за стандартен автомобилен път. Защото се очаква, че с велосипедите натоварването е по-малко, износването е по-малко. Съответно могат, трябва да е спестен. Но не е реалистично, наистина, те да ви казват, че са положили неща като за автомобилен път, а пък те се разпадат. Строителният контрол е органа, който трябва да сезирате. Окей, благодаря. Дали има други въпроси? Допълнения от колегите ми тук, които са при мен в срещата? Няма. Имаме пълно мълчание, съгласие, приемам го като желание в режим. Благодаря на всички, които се включиха. Записа на срещата може да бъде гледан в YouTube през линка, който съм ви пуснала вече. И очаквайте допълнения и препоръки за ваше включване в процесите, които си говорихме до момента. Ще ви изпращам периодично мейли през седмицата. Моля ви, пишете ми и с това приключваме. Благодаря всички. Чао и от мен. Не да затваряш. Ще да затворим. Да, може да, ние последни ще затворим. Чао на всички, хубав ден! Тук да го случваме. Може да се спреме. Виж ли стопше за пицетия с моето покажа, която ти дава следница на Лейловия? Това е? Да. Искаш. Да снимам и много съм включил се какво за снимане.